Добре дошли в специална здравословна зоологическа градина, където всички животни се грижат за децата, защото децата са нашето бъдеще. А това означава, че те трябва да са здрави, силни и щастливи. Тук живеят 6 различни, но в равна степен специални животни, които са обединени в уникалния комплект Junior Hit. Заедно те са силни, но всяко животно с неповторимия си характер и настроение олицетворява отделен продукт. Защото продуктите ни, както и животните, имат специални свойства и преимущества. Децата и животните винаги са били приятели. Затова тази висококачествена серия продукти не само се грижи за здравето и растежа на децата, но и превръща приема на витамините в весела игра. Junior Hit се състои от 6 витаминни комплекса, всеки със своя функция. Те са богати на минерали, микро и макроелементи, за да бъдат децата здрави и щастливи. Запознайте се с кученцето. Вижте само колко е щастливо. Благодарение на пълния комплекс витамини и минерали, то няма проблеми с растежа и развитието. Junior Neo Plus съдържа пълен комплекс от витамини от групите B и C, а също така желязо за здрава кръвоносна система, за растеж на костите и мускулите. Лъвът е символ на сила и защита. Той е царят на животните, а царят трябва да бъде издръжлив. Junior B Strong съдържа голямо количество въглехидрати, които дават на детето ви много енергия и осигуряват добър метаболизъм. Този комплекс прави децата енергични и подпомага правилната работа на храносмилателната им система. Зоологическа градина без жираф е просто една обикновена градина. Всички обичат жирафите, защото имат дълга шия и са много високи. Junior B Big е отличен източник на калций за заздравяване на костите и зъбите на децата в периода на активен растеж. Витаминът D3 е отговорен за усвояването на калция, който е изключително важен за развитието на детето. А екстрактът от бамбук е отличен източник на силиций, който подобрява здравето на косата, зъбите, ногтите и кожата. Една от най-умните птици в света, бухалът, осигурява на децата йод в комплекса B-Wise, регулирайки работата на нервната система и процесите на растеж и развитие. Йодът е гаранция за правилното умствено и физическо развитие при децата. Продуктът съдържа селен, който участва в производството на левкоцити и повишава устойчивостта към заболяванията. Какво знаем за кенгурутата? Че са невероятно силни. Junior B Healthy е комплекс с екстракт от прополис и витамин С, който укрепва имунитета, защитава от болести и помага на организма за бързото възстановяване. И накрая, но не на последно място, стопанинът на океана – китът. Той е известен с големия си мозък. Затова осигурява на децата полиненаситени масни киселини омега-3 и водоразтворими витамини А и Е за подобряване работата на мозъка. Комплексът Junior B Smart укрепва и подобрява паметта, подпомага детето да се фокусира по-лесно и да учи по-добре. Всеки ден всички тези животни напомнят на родителите и децата колко е весело и вкусно да бъдеш здрав. Уникалните и висококачествени комплекси с биологично активни хранителни добавки са необходими за всяко семейство. Junior Hit за здравословен растеж.